Четвърт век е и много и малко време. Може да стигне за някои амбициозни планове, но може да покаже предимствата и недостатъците, да даде право за оценка на свършеното и поглед към това, което предстои. Обсъждахме ситуацията, в която областният управител да стане степен на местно самоуправление, да бъде изборен в два варианта – директно от населението, от хората, или да бъде избран от областен съвет, по аналогия на общинския съвет в общината, да бъде избиран от областния съвет, който да бъде също на свое основание избиран. Първото, което беше като послание от тогавашния министър-председател, Негово величество Симеон II, който още на първата среща с областните управители, той ни буквално ни каза: няма да се карате с кметовете, ще им помагате. И това беше един модел, бих казал, който беше много важен за нас и за мен лично, за изграждането на взаимоотношенията ми с представителите на местната власт. По време на моя мандат най-накрая Варна успя да се пребори и да променим закона за водите. Променихме точката, в която едно езеро общо между Варна и Добрич може да се използва от община Варна и най-накрая вече минералната вода може да се ползва така, както всички искаме. Варна 4 сезона. Екипа на областният управител ежемесечно се среща с кметовете на ротационен принцип, като домакинстват различните общини. Освен това, въведохме и проактивният принцип, т.е. темите, проблематиката, която се разисква в рамките на тези срещи, да проистичат от самите проблеми, които имат общините. Че всяка една от общините имаше възможност да сподели различни добри практики, които са намерили, работа по проекти, които са спечелили. Ще ви преведем през тези години през спомените на областните управители и тяхната лична равносметка. Ще ви покажем общините в областта в една моментна снимка, която подрежда общата картина. На 18 август 1987 година Деветото Народно събрание приема закон за ново административно деление на страната, с който се ликвидират окръзите и се създават области. Първоначално Варненска област обхваща териториите на бившите Варненски, Добрички и Шуменски окръзи, но по-късно и трите се обособяват като самостоятелни области. В началото има трудности, включително и с материалната база. Вторият въпрос, който незабавно, заедно с встъпването ми в длъжност непосредствено след Коледа на 1991 година, беше въпросът с материалната база. Сградата на областния управител е строена 1905 година за нуждите на Българска народна банка. След 9 септември тя минава в активите на ДСК-са и още със стъпването ми в длъжност получих предизвестията да освободим сградата, а междувременно и да заплащаме наем в размер, ако не ме лъжи паметта, на 300 000 лева. С акт на Министерския съвет сградата беше извадена от активите на ДСК-са, която беше още държавна собственост, и предоставени за нуждата на областния управител и администрацията. Област Варна е в източната част на Дунавската равнина. На север граничи с област Добрич, на юг с област Бургас, на изток с Черно море и на запад с област Шумен. Разположена е на брега на Черно море и заема площ от 3820 квадратни километра или 3,44% от територията на страната. Ще ви покажем Варненска област през погледа на двама младежи, които тръгват с нас. Започваме нашето пътешествие от най-южната община Бяла. Тук туризмът се развива с бързи темпове. Създадена е солидна база за отдих и почивка. А най-голямата историческа забележителност е крепостта на нос Свети Атанас. За туристите са интересни Белите скали и плажът Карадере. Тук са развити хотелиерството и ресторантьорството, селското, ловното и горското стопанство. Развито е и винарството и лозарството. Обновеното рибарско и яхтено пристанище Чайка създава добри условия за двата сектора. Към него се извършва и брегоукрепване.
Намираме се на най-дългия плаж по българското Черноморие – Шкорпиловци. Той е част от резервата Камча, с лонгозните си гори и защитената местност Камчийски пясъци. В общината има 20 защитени територии с обща площ 1800 хектара, 3 резервата и 2 защитени местности. Развива се морски и балниотуризъм, селски, ловен и екотуризъм. Прочута е местната традиция Петльов-ден. Община Долни Чифлик работи по проекти за изграждане на фотоволтаични инсталации, ремонт на пътища, благоустрояване, реконструкция на водопроводна и канализационна мрежа. Важно е да се каже, че областният управител е териториален орган на изпълнителната власт. Той има статут на висш държавен служител от системата на правителството. Назначава се с решение на Министерския съвет и е отговорен пред него. Много са неговите задачи, но с една от тях са се сблъскали почти всички през годините – справянето с бедствията и авариите. Моята работа като областен управител започна по вода, с наводнения. В цялата страна имаше много хубави големи наводнения. За съжаление, скъсаха диги, имаше населени места, които се понаводниха, но тук започнахме по-рано да изпускаме язовирите. Те пак приляха, пак се наложи да взривим една-две диги, за да спасим примерно Дългопол, но за щастие тук нямаше проблеми. И тогава реших, че не искам да ми върви по вода. За това пък зимата почна да ми върви на сняг. Имаше много големи снежни бури, имаше затворени за седмици села и се наложи да са живи и здрави военните, да изпращаме МТЛБ-та и бронетранспортьори да носят хляб, да взимат болните, хората на хемодиализа, родилките да ги докарат. А пристанището даде едни огромни фадроми, които събираха с едно загребване по 20 тона сняг и така успяхме да поддържаме областта. Това е една от основните функции – защита на населението при бедствия и аварии. Говорим за наводнение, говорим за антракс, говорим за чума по свинете, говорим за загинали хора вследствие паднали сгради и накрая завършихме с гвоздия на програмата, това е COVID-19. А много отдавна, през 1996 година, разлив на петрол проникна във Варненския водопровод и водата стана негодна за пиене. Това беше кризисна ситуация. Тази сутрин със заповед на областния управител на Варна бе свикана постоянната комисия за защита на населението от бедствия и аварии. Имаше силна структура на гражданска защита, но най-вече се справихме с помощта на тогавашните строителни войски. Целият район беше обграден, заситен с сериозна и тежка техника, наситен с войници от тогавашните строителни войски и в много кратки срокове една сериозна по мащабите си и последствията си авария беше перфектно отстранена. По същия начин се справихме и с, ако приемем, че това е авария, с бедствените положения, които поне две тежки си спомням, с помощта на военноморските сили, с помощта на генералния щаб на българската армия, включително и на президента Желев тогава, който изпращаше хеликоптерите си за снабдяване на население на откъснатите райони с хранителни продукти, с лекарства и за извозването на родилки, болни от диабет и всичко това, което се нуждаеше от помощ. Взаимодействието с местните общности, местните управи беше и на базата на взаимодействието във връзка с трудните моменти, в когато имахме състояние на бедствие. И бих казал, че това в реалната среда, при условията на едно реално бедствие, което беше феврари месец 2005 година, всъщност това взаимодействие доведе до това, че бяха спасени реални човешки животи. Най-известната забележителност в община Дългопол е природният феномен чудните скали. Те се намират на брега на язовир Цонево. Тук са също скалния манастир на село Рояк и местността Толмова пещера, където живеят защитени видове прилепи. Развива се селски и екологичен туризъм.
В общината се разработва проект за интегрирано развитие, програми за опазване на околната среда, за насърчаване използването на възобновяеми енергийни източници, за управление на отпадъците, за развитие на туризма. Сега сме на средновековната крепост Овеч, която е имала голяма роля по времето на Втората българска държава. Световно известен и археологически обект е Провадия Солницата. Тя е праисторически, солодобивен и градски център на близо 7000 години. Структура, определящи отрасли в община Провадия, са селското стопанство, преработващата промишленост, търговията и услугите. Развит е туризмът – културно-исторически, екологичен, ловен, събитиен и селски. Знаете ли, че на територията на община Аврен се намира прочутия курорт Камчия? Плаваме по река Камчия, най-голямата българска река, вливаща се в Черно море. Община Аврен работи по изграждане и ремонти на пътища, ВиК и улично осветление, обществени сгради, предоставяне на добри социални услуги. Характерни са съхранените етнографски традиции. Много важна е връзката между областния управител и общините в редовни срещи и по места. Те бяха свързани винаги с присъствието на представител на изпълнителната власт и запознаването на кметовете било с актуални, било с предстоящи важни за местните общности дейности, които се предвиждаха от правителството. Това обикновено се съчетаваше и с приемна на областния управител, изнесена в съответното населено място. Разбирам, че сега и последния областен управител, актуалния професор Андреева, започва по същия начин да създава тази традиция. Ще види, че е полезно, защото в годините доброто взаимодействие показва своите чисто практически аспекти. И още повече въведохме една нова практика, която е надграждаща. Екипът на областният управител да гостува в малките населени места. Тоест да споделим и делниците, и празниците, като по този начин се докосваме най-близо, най-тясно с проблемите на хората. Успях да участвам в доста европейски програми, 7 на брой, включая и плана Юнкер. Мисля, че това беше основата, за да зададем, че има такива проблеми, като основният проблем на територията на Варна област, това е брегоукрепването и свлачищните процеси. Не един и два бяха именно по мое време. Успяхме да се справим с тези проблеми. Както и брегоукрепването, което трябваше да бъде извършено по алея първа. Там имахме някои спорове с хората, които управляваха алея първа и в края на кращата ние успяхме да стигнем до следното споразумение. Те правят брегоукрепването и след като завършат брегоукрепването, тогава започваме работата с техните инвестиции там, които искат. Така че това беше единственото брегоукрепване по българското крайбрежие тогава. На стойност около 20 милиона лева и то беше извършено с частна инвестиция. Държавата не е дала нито един лев. Не, че не съм искал да го направим и по-нататъка, но то свърши до там, докъдето некъде около 12-та година. Днешна Девня е построена върху древния римски град Марцианопол, който е основан през 2 век след Христа от император Траян. Сега се намираме сред останките от амфитеатъра на античния град. Интересният музей на мозайките е построен върху основите на голяма римска сграда. Сред природните забележителности е вълшебния извор, чието име е дадено лично от император Траян. Община Девня е икономически силно развит регион. Определящо значение имат производствата на соди, торове, топлоенергия, строителни материали.
Общината изпълнява проект за интегрирано развитие, дългосрочна програма за насърчаване използването на възобновяеми енергийни източници, програма за развитие на туризма. В община Ветрино е открит единствения по рода си дом на розите и билките – Розариум Белкариум. Невероятно място, разказващо историята на българската роза и лековитите ни билки. Община Ветрино работи по план за интегрирано развитие до 2027 година, проект за реконструкция на уличната водопроводна мрежа, програми за опазване на околната среда и за развитието на туризма. Има условия за развитието на исторически, еко, селски и приключенски туризъм. Има 9 язовира, най-голям от които е Доброплодно. В община Суворово се изпълнява дългосрочна програма за насърчаване използването на ветрогенератори и биогорева. Изградени са туристически комплекси, има и язовири за риболов. Община Суворово работи върху план за интегрирано развитие до 2027 година за санитарно-охранителни зони около водоснабдителни групи и каптажи, благоустрояване и асфалтиране на улици. Нов важен проект е свързан с туризма. Суворово – уникални туристически преживявания. В община Вълчи дол се намира единствената ски писта за североизточна България и много се харесва на туристите. На това място през зимата идват скиори от цялата страна. Община Вълчи дол изпълнява проекти за привличане на инвестиции, устойчиво развитие на селското и горското стопанство, рехабилитация и модернизация на пътната и ВиК инфраструктура, подобряване на социалните услуги. Всъщност въведахме една практика на, условно казано, вето, становище на областния управител, което даваше указания на общините как тези решения, които са важни за тях, да бъдат и законосъобразно подготвени, така че да не се стига до спорове. Другите неща, които пак така са свързани с големи, бих казал, интереси във Варна. От 13 наблюдавани дела на Европейската комисия по заменките, само в областна администрация Варна, т.е. това е единственото дело. Ние спечелихме делото за заменките и то беше спечелено и на втора инстанция, тъй като беше обжалвано и така нататък. Т.е. единствената заменка, която сме успели да развалим, беше по мое време с работата на почти цялата администрация, защото много папки бяха събрани, за да може да мине по съответния ред делото. Аксаково е първият носител на наградата «Най-добър малък град». Тук е основната част от природния феномен побити камъни. В общината се развиват селски, ловен и спортен туризъм. Община Аксаково е атрактивно място за бизнес и живот на млади хора в североизточна България, близо до морския бряг и черноморските курорти и далеч от шума на големия град. Тя е пионер сред българските общини в привличането на европейски средства за подобряване на комуналната, образователната, културната и социалната инфраструктура. Белослав е разделен от плавателния канал Варна-Девня, като основна пътна връзка е с ферибот между двата бряга. Символ на града е старата стъкларска фабрика с единствен в страната музей на стъклото.
Тук е и подводницата музей. Община Белослав работи по два инфраструктурни проекта – рехабилитация на общински път и тласкател за отпадни води в село Езерово. Полагат се грижи за озеленяването, благоустрояването и за разширяването на социалните услуги. Варна е град с хилядолетна история. Стъпва върху руините на античния Одесос, основан през 6 век преди Христа. В рамките на археологическия резерват са четвъртите в Европа римски терми. Друг величествен символ на града е златото от халколитния некропол, създало славата на културата Варна по цял свят. Варна е най-големият град в североизточна България и трети по население в страната. Административен, икономически и културен център на областта. Водещи за регионалната икономика са туризма, морската индустрия, транспорта, производството на електроуреди. Подготвят се проектни предложения в програмата «Развитие на регионите» за близо 60 милиона лева. Варна разполага с международни курорти, пристанище и аерогара. Не случайно е бил наричан морската столица и царицата на Черно море. 6 университета поддържат ролята му на оживено академично средище. Варна беше кандидат за Европейска младежка столица през 2016 година и Европейска столица на културата през 2019 година. Стана Европейска младежка столица през 2017. Сред международните културни събития в града са фестивалите Варненско лято, Любовта е лудост, Златния делфин, Златната роза. Сред забележителностите на Варна са морската градина, делфинариумът, аквариумът, летният театър. Наблизо е прочутата резиденция Евксиноград и ботаническата градина Екопарк. Направихме проектите, които са свързани с новата писта и новата аерогара Варна. Така че ние имаме една хубава модерна аерогара и хората там бяха много благодарни на работата на администрацията. И в този аспект бих искал да кажа, че морската градина беше прехвърлена в управление на община Варна. Тръгнаха много неща да се правят във Варна, включая индустриалната зона, която по мое време тръгна инициировката. Въпросът е, че тези чести смени на правителствата не доведаха до нищо добро и никой не поде тази тема. А Варна се нуждае от индустриална зона, града се нуждае от индустриална зона, града се нуждае и от тази пътна връзка, прословута магистрала Хемус, която ще развържи доста бизнес. Областен управител с администрация е институция, която има своето важно място в развитието на страната. А какво е нейното бъдеще? При всички положения нивото си е необходимо. То съществува в всички европейски държави. По мое време ни изпратиха за обмяна на опит във Франция. Разбира се, далеч сме от правомощията, от мащабите на френската префектура, такава каквато е известна от времето на Наполеон. Имахме възможност да обменяме опит с Испания, с Каталуния специално имам предвид, и с Съединените американски щати. Губернаторите, както обичаме да наричаме областните управители в нашата страна, няма нищо общо с правомощията. Моето лично мнение е, че в тази форма като областна администрация не трябва да съществува. Може би трябва да се направи ново райониране. Знаете, че има директива от Европейския съюз за второ изборно ниво. Може би това е сериозен район за развитие, в който попада Варна. Територията дали 4, дали 6 области вече е друг въпрос. Както има и много общини, които не отговарят на изискването да са общини и трябва да се закрият. Под 6500 души не трябва да има община на територията на България. Ние трябва да се направим големите региони, както по население и по площ трябва да бъдат, а не тези малки области, които са в момента. И трябва областните администрации да получат възможността да работят сами, т.е. да имат и доста законови правомощия по отношение на това, което им се дава да правят.
Областната администрация е една такава институция, която е започнала преди 25 години, четвърт век и която има огромен потенциал. И аз съм убеден, че това нещо ще се развива. И може би не е след ден-два, месец-два, но скоро ще достигнем второто ниво и нивото изобщо на живот в Европейския съюз. Идеята за създаването на второ реално ниво на държавно управление и до ден днешен не се реализира. А тук има огромен потенциал, защото, да го кажем простичко, на колкото по-ниско ниво в държавата се решават проблемите на хората, толкова развитието на демокрацията е на по-високо ниво. В България 80% от проблемите се решават в Министерски съвет и 20% се решават в мъжа. Демокрацията ни не е в добро състояние. Така че, ако някой гледа и се вземе идеи от този филм, колеги, дайте да направим второто управление на държавно ниво в страната. Можем да се похвалим с създаването на един нов проект, нашето ново арт-пространство, наречено Арт Галерия 12, защото 12 са общините на територията на област Варна. Взаимодействие, сигурност, по-добра комуникация. Това са основните приоритети, които залагаме при решаването на проблемите и по този начин, избягвайки различията, които имаме, различни икономически, етнически, културни, си взаимодействаме повече, защото общата ни идея е да направим областта едно по-добро място за живеене. 25 години за една институция е време на израстване, време за обобщаване на проблемите, но и за нови пътища за решаването им. Когато се стъпва върху опита, добрите практики и правилните решения, расте и шансът линията на успеха да бъде пример за добро управление.